Днес ще ви представим наш пациент след операция, след скъсване на мускулите ротатори на рамото. Това е често срещана травма. Тя се среща доста често при тенисисти, при волейболисти и при различни дегенеративни изменения около ставата. Операцията е правена в Италия и след зелена светлина от опериращия лекар започнахме физиотерапия. Като това, което виждате, е само 2 седмици от началото на нашата работа с него. Като ще продължим до пълно възстановяване и връщане към нормалното ежедневие и натоварване на ръката, включително спорт. В началото винаги започваме с упражнения, които не влошават ситуацията, само подобряват издържливостта, подобряват обема на движение, подобряват силата на ръката. И целта ни е постепенно и прогресивно натоварване към връщане към абсолютната норма. Първата стъпка винаги е най-трудната, началото винаги е най-трудно, но това осмисля абсолютно целият процес на работа до края.